Днес откриваме модния сезон в преди обед с поредната среща с популярна личност. От тези, чието гардероби обичаме да разглеждаме заедно с вас. Първа в нашата модна рубрика ще бъде Есил Дюран. Дама, която свързваме с поп-фолк сцената, но всъщност има безупречен стил и вече 7 години се занимава с мода. Къде, доколко и как се срещат сценичната Есил с ежедневните й превъплъщения? Заповядайте да надникнем в нейния шоурум. Много ми е приятно, че вече сме на гости на Есил и то не на певицата Есил, а на жената, която свързваме с стил и с добър стил най-вече, защото тя е една от дамите в поп-фолк жанра, която аз лично свързвам изключително много с добрата визия. Много се радвам, че сме на гости. Много ти благодаря за тези думи. Много добре ме започваш. Ами те са от сърце, ние се познаваме от много години, да, но още от времето, когато беше жури в един музикален формат. И наистина си жена, която аз лично свързвам с много нетипична за твоята среда визия. Въпреки, че в момента сме заобиколени от много разкош, трябва да призная. Но ти самата споделяш, че всъщност се обличаш доста комфортно и обичаш ежедневния стил. Аз се научих много, като спомена за този музикален формат. От тогава до сега аз сякаш завърших една модна академия. Научих страшно много за модата и как трябва аз да се впиша в нея. И най-накрая разбрах, че не модата е нещото, а стила, който трябва да възпитаваш в себе си. Това е много важно да отбележим. Точно. Защото съм правила толкова големи грешки модни, но не се срамувам. Това е било училището. Всяка жена минава през такъв един объркан период. В момента, в който подредиш душата, мислите, и тя, сякаш модата ти подава ръка и ти подава един стил. Така стилно преминаваш през всички години. Аз смятам, че се научих на това. Или ми беше, не знам, помогнато отгоре, нямам идея, но сега наистина правя голяма разлика между тогава и сега в момента. И страшно се забавлявам. Това също ми е важно да отбележа. Аз не се чувствам измъчена, не се чувствам обременена от това, че трябва да мисля какво ще облека днес, утре, как ще отида на предаване. Уважавам безкрайно много твоята професия, стилист. Ти правиш чудеса с моите колеги. Поздравления за това. Благодаря. Аз не ползвам стилисти или ползвам рядко, защото страстно обичам това, което се случва се с дрехите. И изключително много. Много години минаха от мюзикайдо. Ти вече си и дизайнер. Така че доколко има връзка между това, което създаваш и това, което носиш? Ами, създавам неща, които на мен ми харесват. Аз в никакъв случай не искам да създавам неща, които не одобрявам, не харесвам и не бих носила. Правила съм такива компромиси, то във всяка работа трябва да има такъв малък компромис, но в крайна сметка си вървя по моя начертан път, както се казва, и то е моето нещо, се казва. Това е мястото, което преди много години в Англия обикалях тези малки артистични магазинчета и вървях и си мечтаях и си да имам такъв. Да. Инспирация си събираш. Ами аз бях вдъхновена през цялото време и си хода вдъхновена в този живот и в крайна сметка това е реализиране на едно мое огромно вдъхновение и сбъдване на една голяма момичешка мечта. Или певческа мечта. Всички дрехи са свързани с моята душевност. Тук няма дреха, която да видите да не е минала през сърцето, но по един или друг начин. Последният ми видеоклип, всъщност това е най-небрежно снимания видеоклип. Не защото нямах възможност да се подготвя или не исках да избухна, но просто се съобразих с всичките събития, които започнах от началото на годината, с цялата тази пандемична обстановка, с всичко това, което ни свързва по-скоро с природата, по-скоро с минимализиране на това, което до сега искахме да показваме, да избухваме. Сякаш се оставихме на усещанията си вътре в себе си. И за мен не беше никак важно да показвам блясък, като в предишния клип една сребърна рокля с една огромна корона на Донка Боева. Сега това е немислимо да облека такова нещо за видеоклип. И заложих на един абсолютно миналогодишен мой костюм, който обожавам и реших да бъда с дрехи, които някакси ме кара да се чувствам комфортно. Това е един много хубав костюм в светло синьо. Никога не ми е бил любим цвят, но ми стана любим. Просто във времето преоткрих го. И реших, че така идеята в житните поля е прекрасна. За съвпадение или просто не знам какво се случи, но цялата световна модна индустрия избухна в тези жита след този видеоклип.
трябва да кажа, че бях полъскана, за това, че съм усетила първа тази идея или не знам, просто някаква интуиция жестока. Но този светло син в житата стоеше прекрасно и аз съм много доволна от това си попадение. Друго нещо в светло сино, така си отпразнувах рождения ден тази година, няма да казвам на колко, хората вече знаят. Това е мой топ, това е мой топ, който много харесвам пеплом. Винаги ще харесвам пеплом. Има такава заигравка, има такава веселост, има така момичешко излъчване. Светло-синото пак ме владее и продължава да ме владее. Много деним има също, виждам съвсем близо до теб. Аз не мога без това. Значи това денима за мен е дрехата, която отключва усещането ми за свобода. Късите панталонки особено. Това няма как просто. Аз имам много такива, но сега съм ви донесла тези сами най-любими. И аз смятам, че това е един огромен тест за жена на моята възраст. Нещо, от което аз никога не мога да се лиша, независимо дали е на мода или не. И не ме интересува дали е на мода. Тази риза винаги я поддържам, може би, от 25 години. Не е същата. Разбира се, поддържам идеята за денима на риза. Тази риза е обожавам, защото мога да я комбинирам с бели панталони, мога да я комбинирам с бежево, сафари стил, под тренч кот. Е чудесно, защото винаги ми е студено, като стане есен. Ето така може да ме видите също. Изхвърлете всички панталони, които са ниска талия, само да кажа. Точно така. Аз вече нямам такива. Направих огромно почистване тази година на гардеробите си и изхвърлих всичко, което е ниска талия, независимо дали са ми любими. Това е един любим сет, който ме кара да се чувствам супер свежо, супер независимо, младежко, готино. Нали, думата младежко, като се спомене, значи не, пак не сме окей, но забравяме за това. Ами чувствам се свободна, какво да кажа, без предразсъдъци. Не ме интересува какво мислят хората за 50-годишните жени. Най-вероятно ще си ходя така до дълбока старост, дай Боже да съм жива и здрава. И пет пари не давам, само да ви кажа. Въобще никога не може да ме впечатли. Не мога да не полюбопитствам дали имаш колеги, които притежават твои дизайни. Някакви каквито идеи. Дали е да, сценичните. Да. По-скоро аз разработвам сценичната си, как да кажа? Линия. Линия. Да, там хвърля много енергия. Всичко останало сякаш по-скоро го запазвам за себе си. Смятам, че това мога да си го направя, защото не бих могла да си го намеря точно в същия цвят, но не искам да впечатлявам хората с по-обикновените си или такива по-семпли линии. Искам да избуквам в сценичната си светлина. Говорихме си за това, че може човек да облече нещо много семпло и пак да изглежда изключително впечатляващо. Да, аз съм много голям фен на бялата риза, изключително много. Искам да си напълня един огромен гардероб само с бели ризи. Просто не искам да виждам много цветове в гардероба си. И сега някой ще каже, тя има някакъв проблем. Не, искам чистата проста линия и колкото повече, как да кажа, помадрявам, толкова повече смятам, че това е правилното. Всички видове бели панталони ги притежавам. Няма значение каква е линията. Ето тук имам леко така, нали, по-различно, но обожавам белия цвят, както виждаш. Нали? Да, и нюанси, и силуети, но да има чистота на линията. Харесва ми белотата, харесва ми чистотата, линията, бялата риза. Ето това е моята любима тениска. Имам във всички размери бели и черни такива тениски. Научих и сина ми, и съпруга ми, всички ходим като един отбор вкъщи. Шапките са също нещо, с което аз лично те свързвам и виждам, че не липсва и в днешната селекция. Естествено, аз просто съм луда на тема шапки. Ето такива шапки. Аз зима, лете съм с шапки. Имам един приятел от турски происход, няма да казвам, че известен. И той един ден ми пише във Фейсбук: добре, няма ли да те видим? А защо винаги носиш шапка? И аз просто ми хрумна да отговоря, защото в реджето не ми отива. Просто не се харесах. Казала си много с това. Искам да си покрия главата, но фереджето не ми отива. Да. Преди да те поканя да ни дефилираш по традиция, ако искаш да кажем две думи, не знам дали ще стигнат, разбира се, за изобилието от аксесуари, което също е нещо много важно и ти държиш на него. О, няма как да имаш стил без необходимите аксесуари. Просто не сложа ли аксесуар, аз нищо не мога да разбера. За мен просто един туалет и рокля, сако, панталон, без необходими аксесуари. Няма как. И тук пак съм вложила творчество. Това са ми най-мечтаните обувки. Това са малките обувки на малката сил. Винаги съм си мечтала да и си ги видях просто толкова години. Аз си намерих обувката
Трябва да кажа, че един път само съм я сложила, но пък я притежава, толкова и... си я харесвам, има... че я имам. Блясък в изобилие. Да, и тази чантичка, разбира се. Тази вече разбрахте какво ми е в сърцето. Да. Тази чантичка е толкова кипричка, но носа си я. В интерес на истината си я нося. И тези са кипрички. Слагаш ги, да, нещата се подреждат. Това са на мис Бони. Няма как да не му благодаря за да, тези неща. Той е майстор на блясъка и на цветове. Създава за мен. Страхотен. Ето тези обувчици, които, нали се сещате, че и тук трябва да има някое перо. Не може. Това е много хубав аксесуар, който си служи за много неща. Ето сега, примерно, тази обувка е така. Не? Обаче аз си правя едни такива неща, mm-hmm. които просто зависи от настроението. Да. Ако ми е весело и реша, че така ми е по-добре за обувката, ако горе не съм прекалено, как да кажа, натруфена, или това мога да си го сложа на китката, горе на ръка. Абе, прави ми весело, прави ми настроение, прави ми... Си е твое, шоуто твое, ми става различно подпис. Дори само от това да. Перо. Забележете от какво съм зависима. Мисля, че сега ще стане най-приятно и най-забавно, защото тръгнахме от денима, говорихме за комфорта, обаче стигнахме до едни пера и разточителни блясъци и не знам как ще събереш всичко това само в 3 сета, но за мен ще бъде изключително интересно. Ами ще се постарая, и на мене ми е много трудно, защото за мода мога да говоря много часове ние наред. Ние пак ще те поканим. Да, просто това е моето слабо място и там е моето най-голямо вдъхновение след музиката, разбира се. Ами добре, хайде да те видим. Айде! Това е един сет от моята модна линия, цвят лайм, много любим. Обожавам сетовете от 3 части в един цвят. Те са тотален хит тази година. В този мой туалет в стил холивудски блясък се чувствам толкова бяла и добра. Повярвахте ми, нали? Ето ме в моят любим летен сет в кафяво, с шапка, разбира се, очила, бохемска чанта, гъщеризон. Обожавам гъщеризоните, те са тренди тази година. Признавам се, че доста вдъхновяващо ми подействат и с това многообразие, в което потънахме днес. Много се радвам. Много хубаво вдъхновени. Да, наистина е така. И понеже теб също си споделихме, че не сме фенове на тенденциите и поддържаме това, че една жена трябва да има стил. Най-условно казано, как си представяш есента? Специално аз искам да имам една по-различна есен. Необикновената в тези по-тъмни краски, които обикновено веднага автоматично след лятото се обливаме. Искам да е по-светла есента, искам да е по-радостна, искам да е по-оптимистична. Ми прекрасно, значи да пожелаем една такава модна есен на нашите зрители и много хубав уикенд. Радвам се, че бяхме заедно. Искам да пожелая на всички да грабнат вдъхновението и да му се радват.